Няма. Може би тук след този това кръгово движение. Това е кръгово движение, отворено от дясно. То е доста широко, както се вижда. Тук обаче трябва доста да се внимава. Ето сега си излиза на широкия. Последен километър. Римош Роглич в поне 10-та позиция в момента. Доста начело словенеца. Много лимитирано извеждане ще имаме в този финал. Патрик Конрад, зад него Вацек. Обаче между Вацек и Педерсен дали не се пъхна някой коzaч? Не успя никой да се пласира. Корбин Стронг и Одани. Тук Мартин Марчулзи пристигна с направо разбута останалите. Вендраме се бута и то в челото точно за Том Питкок. Вацек да видим, защото отвори 7-800 метра преди финала Чиконе. Кристиан Скарони и той от дясно посока на движението. Някой ще ги захлупят. Ще ги захлупят и то сериозно. Фабио Ванден Боше е тук от Алпецин де Кьонинг. За себе си ли работи или извежда някой по-скоро за някой друг засили скоростта? Това е Кентън Херманс, който е в тази група, да. Вацек с последно ускорение за Педерсен, който изчаква все още да отвори спринта. Педерсен тръгна. Мисля, че ще го скочат Петерсен. Корбин Стронг е отляво. Дали ще го скочат? Атакува, да. Корбин Стронг ускорява в момента. Стронг или Мац Педерсен? Корбин Стронг. Педерсен с изхвърлянето. Пак с малко, но Педерсен печели третия етап от обиколката на Италия. Там в челото беше и Брандън Ривера. Орвио Салари, той върхлетя финалната линия с много висока скорост.